Здравейте, приятели! Аз съм Билянът Маджов и днес ще направя едно бързо видео ревю на тази готина смарт гривна. Тя следи вашия пулс, колко крачки правите на ден, както и много други неща. Предлагам ви да погледнем по-близо нейните функции и характеристики. Вече сме тук с тази смарт гривна ID107 и първото нещо, което ми направи впечатление е, че има възможност да отворим от тук, да видим самата гривна, какво включва комплекта, както от лявата страна функциите. Винаги е готино, когато самите производители са помислили освен за самия продукт, както и за неговата визия и опаковката, в която идва. Когато отворим гривната, ще има стандартните неща, които имат смарт гривните, а именно ръководство за употреба, самата гривна, както и зарядното. Тук зарядното е малко по-различно. Ето тук трябва да пасна тези двете, след което се защипва. В случая, ето така. И защипвате зарядното, което е USB. Това е гривната. Има едно кръгче, където натискате реално за да сменяте менютата. Както и гумата е доста добра изработка. Приличен дизайн, доста готини са тези резки. Захватът е добър, аз я тествах, ето тук вкарвате, след което вече си я слагате, нали, според вашата китка. Да включим самата гривна. Шрифта ми харесва как изглежда. Това, което включва, в момента е Heart Rate Pulse, ето виждате, се опитва да го хванем в момента. Крачките, които сте изминали, километрите, които сте направили, калориите, които сте изгорили. Но ви предлагам да свържим сега с телефона, да ви покажа приложението и да видите какви функции има там. Сега ще ви покажа как да свържете самата гривна с вашия телефон. Необходимо да изтеглите VeriFit апликейшена. Има го за Android, има го за iOS. Влизате в него. Това е неговия интерфейс. Като натискате, отивате в Device и тук има Bind Device. Започвате да търсите вашата гривна, трябва да е включен вашият Bluetooth. На гривната Bluetooth е включен постоянно. Изчакваме. Нека опитаме отново да открием самата гривна. Ето я ID107. Натискаме Confirm Bind Device. И гривната извибрира, когато вече е свързана с вашия телефон. Ще направим синхронизацията, в момента отгоре се извършва. Тъй като и преди съм използвал гривната, вече е успешно синхронизирана. И за първи път, когато използвате, ще е малко по-различна, тъй като ще си излезат някои настройки за вашите килограми, за вашите години, за вашият пол, как желаете да използвате гривната, дали ще бъде в метри или в ярдове. Имате target settings да направите, аз съм сложил 10 000 крачки на ден и 7 часа сън, като има ремайндъри, които ви подсещат, ако не ги изпълнявате. Имате Google Fit Account, може да го вържете. И ето в опцията Device може да сложите настройките, които вие желаете. Да кажем Anti-Lost Alert, това е ако сте на метри от вашия телефон, започва да ви вибрира гривната, за да ви подсети, че най-вероятно сте го забравили. SMS известия, Heartron, тук за вашия пулс може да сложите интервали, ако гривната ви измерва и минете лимита, който сте сложили, да ви сигнализира, да кажем, ако спортувате и се натоварвате, ако ходите и правите кросфит тренировки или нещо по-интензивно, все пак да следите вашето здраве. Имате детайли,
тук седмично ви излиза резюме, как изпълнявате, дали изпълнявате вашите цели, които сте поставили, като има на activity, има на за вашия сън, дали сте спали пълноценно, има, ето виждате колко време сте спали като цяло, колко време сте спали дълбок сън и да кажем дрямка. Пробвах няколко дена гримата, доста добре го чето това. Както има, ето виждате, 62 ми е бил пулса, което за мен е доста добре. Main page, тук следите вашите крачки, в това кръгче се попълва daily таргета ви, дневния ви таргет, който имате, както и съня, така и heart rate. Като в момента, ако сложа, ще измери моя пулс. Отгоре имате опция Call Alert, да ви се излиза известията, кой ви звъни. Имате различни аларми, които са доста приятни, когато си настроите. Може да командвате вашата... Само един момент. Може да командвате, да кажем, камерата ви. Ето, направих няколко снимки, да кажем. И с... Ето, виждате, с телефона си правя най-различни снимки. Когато ги командвам през часовника, през смарт гримата. Това е краткото ревю на гримната. Готин аксесуар е, след време смятам, че всеки един от нас трябва да има по един такъв. Освен за нейните функционалности, това е и здравен помощник, което в днешно време е доста полезно. Както за децата, така и за възрастните. Това беше краткото видео ревю на тази готина смарт гривна. Като за подобни видео ревюта може да се абонирате за нашия YouTube канал. Ако желаете да закупите гривната, ще оставим линк в описанието към нашия сайт, а също така разполагаме и с Facebook страница. Там ежедневно качваме готини новини и артикули, като организираме и Facebook игри. В тях може да участвате безплатно и да спечелите най-различни артикули. Това бях аз, Билянът Маджов, до нови срещи!